Много интересно. Ако беше тук Василена, направо не знам какво ще да направя. Успокой се, бе, мечапъх. Хората ми викат, ти какъв мечка си, защо си жълто мечка? Аз викам, аз съм мечка, ама не съм жълто. Хората ми викат, отдалеч приличаш на зрънчо. Ай си бе. Къде приличам? Да го едем то си ядене. Цункай ми, Василена. От устата ми направо устите й. Василена, как си мечтаям за теб? Какъто бе? Мечопух отишъл да търси Василена на пътя. И като си варял на пътя на тревата, видял мед с много пчели вътре. Взел едно япрак да бърка на пчелите навътре. Мечопух е разбрал, че вече тръгнал да става обратно. Гари, какво правиш тук, бе? Махай се, бе, Мечопух. Изчезвай тук, бе. Ти какъв зебра стана вече, бе? Магари, тук ли Василена, бе, да та питам? Да, не си го пъхнал. Ха. Там дет не трябва. Дай да проверим. Тук няма Василена, бе, Мечопух. Добре, бе, Магари. Защо щеш наобратно с главата, бе, Мечо? Защо щеш наопаки? Обратен ли си?